Дарението бе прието от общинските съветници с пълно мнозинство от 45 гласа на заседание на Общинския съвет. Днес Мария Жекова, сестра на покойния професор Петър Жеков, автор на химна на Стара Загора, виден общественик, композитор, писател и учен генетик, носител на званието почетен гражданин на Стара Загора, подписа официално договора, с който дарява имот в центъра на Стара Загора на общината. Искам да ви изкажа едно огромно благодаря за този жест на дарителство. Въпреки, че в такъв момент човек много трудно може да намери подходящите думи, точните думи, за да изрази своето възхищение от вашата постъпка. Още повече, че в днешно време вече все по-малко са хората, които доброволно биха се лишили от имущество на стойност над 1 милион лева. Имотът е масивна сграда, която по волята на дарителката ще бъде превърната в културен център за талантливите деца в града. Творческата институция ще бъде именувана на професор Петър Жеков. Първо искам да благодаря за вниманието, казано към мен и към брат. С тази песен, която двете песни ги изпетени, с което им просто е свързан днескашното събитие. Да видиш отсрещна как да търсиш чувствата в хората. Радвам се, че мога да доставя за Стара Загора нещо, което да запомни и да остане следа в културата. Мария Жекова сподели, че идеята за дарението се ражда веднага след смъртта на брати и е израз на желанието й да остави нещо след себе си на старозагорци.